Наистина с по едно изречение. Според мен е малко вероятно на базата на тези извори, които имаме, да кажем, че от България е дошло покръстването на Русия. Сега аз имам малко по-различна така хипотеза по този въпрос, че после при процеса на покръстване, значи не на самия Владимир, да, а по процеса, тъй като става въпрос за големи територии, да, население, вероятно са били използвани български проповедници, дали от Охрид, дали от някъде другаде. Най-вероятно от всякъде може да се ги взели, но тая теория на Присьолков, както аз се опит, както Ростислав го нарича, тъй като той е русист, аз по-български го наричам Присьолков, което е направилно. Да. А значи тя е доста обсъждана в науката, а има някои интересни елементи в нея, заслужава още обсъждане. Проблема е, че след него са започнали да обсъждат хора, които според мен не са достатъчно на ниво за да обсъждат, особено след 9 септември, такива като Цегловод Николаев, да речем, Държавин в някаква степен, да, някои, да, други съветски, да, историци по това време. И те всъщност се дискредитират окончателно тази хипотеза. Никой, да, вече не. А иначе в нея има някои рационални моменти, които може да се разсъждава, да речем. Да. Макар че пак казвам, изворната база е много слаба. Да. Професор Тремтафилов, буквално едно изречение. Значи, официалното покръстване от страна на Византия, но в рамките на това покръстване определена помощ роля са изиграли и българи. Благодаря ви много. Но официалното е от Византия. Тук ако мога да добавя нещо. Значи, в нашата наука, защото все пак ние развиваме националните науки от 19 век насам, има някакви такива постулати, които си върват. Значи, Самуил е воюва с Византия, значи той е враг, както казва и Снегаров, който е най-интересният от нашите историци, който се занимава с това. Той не може да участва в това. Значи, по това време няма такова разграничение. Значи, България влиза в Византийската империя 18-та година и вече могат да бъдат използвани нейните ресурси за... Разбирам. Русия. И Византия не е против славянизацията на руската църква. Както, да, не е била против и против българската, да, църква, една друга идеологема, която съществува. Ще стане дума за староруските книги и за техния произход, който, разбира се, мнозина свързват с България. И ще продължим, след като изслушаме думите на трима прочути изследвачи, сред които и академик Дмитрий Лихачов допринесъл много за славата на България. Кога са създадени славянските книги, които пристигат от византийските културни центрове в Киевска Рус през 10 век? Вероятно, това са книги, постъпили в византийските манастири в периода на интензивно културно взаимодействие между Византия и България при цар Петър, т.е. създадени са до средата на 10 век. Като косвено потвърждение на предположението за формирането на староруската писмена култура на основа на книги от Симеоновия златен век, служи интересното наблюдение на Мошин, който отбелязва, че всички южнославянски оригинали на староруските паметници, които могат да се определят хронологически, се отнасят до старославянската писменост от 9 и 10 век. Християнството и съединената с него писменост са дошли в Русия не от Византия и не чрез посредството на гръцкото духовенство, а от несравнено по-близкия до русите и географски, и по племенен произход народ – българския. И учители на русите е било българското духовенство, донесло със себе си цялата богато преводна и оригинална литература на Симеоновия златен век. Старобългарската литература достигнала високо развитие по-рано от другите славянски страни. Нейната сравнително по-ранна поява е резултат от високото обществено развитие на България през 9 и 10 век. Бързите успехи в социалната област и свързаната с нея ранна християнизация на страната позволили на българската литература да усвои от византийската литература сравнително сложните произведения и да развие собствена оригинална книжнина – делова, богословска, естествено-научна и други. България дала на Рус не само относително пълния комплекс от богослужебни книги и книги свързани с християнския мироглед, но тя дала на Рус литературния език, на който са били написани тези книги и частично дори представители на църковната иерархия. Чухме трима изследвачи, които, мисля, не е излишно да подчертая, да акцентирам, са все руснаци, двама от които всъщност съветски граждани. Наистина, чухме много силни думи, ясно категорично
ни твърдения за това, че българската литература е проникнала в Русия най-напред и е оказала това влияние. Професор Трендафилов, първото южнославянско влияние върху Русия. Дали обаче ние не преувеличаваме в България с това по малко така националистически линии или... Да, сериозно преувеличаваме, но значителна част от обсега на този концепт е верен, наистина е верен. Но искам само веднага да допълня, че освен първо южнославянско влияние, което е главна тема на разговор ни в момента, има и още термини, които известни учени, които не бяха споменати, са предлагали вместо този термин или като един функционален заместител. Например, прекрасно знаете за 12-тонната историческа епопея на Арнолд Тойнби, изследване на история. Ми той там точно за България пише. Да. Той пише и нарича това явление, българското влияние. Той направо радиация го нарича. На някой това им прозвуча малко. Наистина не звучи много радиация. Да. Но точно това... Той има предвид излъчване в различни посоки. Да, мащабно излъчване, да. И други термини има, но освен това същия Лихачов има три концепта, които също са били подлагани на много дискутирани полемики у нас. Например, държава на духа, който термин беше отнесен от него към второто южнославянско влияние, за което ще говорим по-нататък. Но става дума, че държава на духа после беше разширен обсега конотативния с такъв мащаб, че тук беше включено и хайдуството. И всяко едно движение. И сам Стефанският договор. И така нататък. Тоест, имаме разширяване на един концепт в своето изначално поставяне на проблема. Лихачов имаше предвид само и единствено Търновската книжовна школа. Други термини. Това са литературата посредница. Това са също обсъждано у нас